Мартеници за всякакви вкусове ще бъдат част от благотворителен базар в събота. Тези символи на пролетта са изработени от деца между 7 и 11 години. Организатори на събитието са представители на Центъра за млади таланти в Бургас. Децата, които по принцип се обучават при нас по този проект приложни изкуства, са между 7 и 11 годишна възраст. Те са малки, но с помощта на преподавателката успяха да сътворят мартеничките. Детската фантазия и креативност създава класически мартеници, гривни и брошки от червена и бяла прежда, в творческа атмосфера и с много забавления. Много се забавляваха, те знаеха, че тези мартенички ще са за благотворителна инициатива и така вложиха много труд, старание и любов в това, което правят. Със средствата, събрани от благотворителния базар, ще бъдат закупени принадлежности от първа необходимост за деца в неравностойно положение. Децата ни от проекта по приложни изкуства с преподавател Вили Колева приготвиха тези ръчно изработени мартенички, за да може да ги продадем тази събота на 23 февруари. И със събраните средства ще дарим необходими принадлежности на материали на деца от Центъра за настаняване от семейен тип в квартал Меден Рудник, Бургас. Благотворителният базар ще се проведе в един от големите търговски центрове в Бургас и ще продължи през целия съботен ден.